Здравейте! Всеки, който ме следва, знае, че много обичам продукти за коса и всичко, каквото видя за коса, си го взимам, за да го изпробвам и да ви кажа моето мнение. Така че днес ще ви дам мнението за едни продукти, които не спират да ми излизат в Oreo. И са ето тези. От Lilitusa може и в DM да ги купите. Ламиниращ крем за коса. Има и ламинираща маска. И това е най-интересното, което сега ще ви покажа. Това е хидратиращ скраб за скалп. За пръв път чувам да има нещо такова. Наистина аз само мисля, че има скраб за тяло, но явно има и за коса. И е като желе. Буквално е като желе. Сега ще ви го покажа. Ако го обърна, ще се разсипе, така че доста странно, но ще го изпробваме да видим дали ми харесва. Сега ще си изкъпя косата и ще дойда да ви дам моето мнение за тези продукти. Това ми е изкъпената коса, буквално без да я реша, без нищо, само съм се изслужила с кърпа. И сега трябва да сложа ламиниращият крем, третата стъпка, ето тук пише стъпките. Не знам дали сложих много, малко. Това ми е косата, без да съм я изправила. Буквално само я изсуших с сушуара. Доста съм очудена от резултата и защо не очаквах, че без да се изправям косата може да изглежда толкова права, защото принципно моята коса е чуплива към къдрава. Момичета, тичите към Lily или DM да си ги купувате, защото наистина няма смисъл да си горите косата, като с продукти може да ви е толкова права, колкото с преса. Няма смисъл.